Какво сте го вържили този тигуан с тези синджири, бре? Ау! Какво става тук, бе? Ау! Нещо веки изтрака. Стига, бе. Какво изтрака, бе? Дека ми синджиро. Стига, бе. Стига. Нещо бутал синджир. Това па не е верно, бе. Стига. Такъв двигател виждам за пръв път вързан с синджири. Дека ми е буталото. Нема го, бате. Да видим. Тая дупка, светлината. Светлина в тунела. Нема я, има я светлината в тунел. Леле, бате, кеф. Ма какво да се прави? Случат си такива работи. Ако слагат масло, ще бъде супер. Но те не слагат. Още по-супер. За мен.